И здравейте, хора, аз за Кутен Дед и добре дошли. Днес отново сме с Мартинката, а той е с Дарил, аз съм с Крол и ще се опитаме да дигнем 5200, да малко съм паднал, но какво се прави. Но, моля ви, преди това ставете по едно лайкче и се абонирайте за моя канал, също така може да посевате и Марки. А той сега играе от профила на Зара. Не знаем защо. Кой искаш да играе? Това е добре. Може да го последвате. Също така, може и да напишете някой коментарче и на него, ама и на мен. Моля ви, напишете коментари за подкрепа. Защото наскоро видеята ми нямат никаква подкрепа. И това ме трябва уж малко. Добре, смачках един. Току-що. О, ес. Но съм на супер малко. Което е бас изрубкото. Ах, човек, за какво умря отново? Добре, тук... Сериозно ли? Първата ни игра. Минус 6. Аре бе! Еднак го смеям бравъра. Бе, като първа игра не я почнахме, ама въобще, добре. Което е. Цо. Надявам се този път да не умре. Има една кутийка, не се заслужава. Както гледам, има и... Аре, 3, 2, 1 и Марти е мъртъв. Видяхте, аз знам кога той ще умре. Умрях. Добре, това беше за малко. Това какво ще правиш, бе? Къде ще се изстреляш са? Добре. Ето, какво? Добре, има един офлайн. О, е. Кажи, поко! Не, там един на майка! Човек, къде го разстреля при нас точно? Да бе, при нас го разстреля! Да бе, тук какво ста? Чакайте. Чакайте. Нещо тук е много наобъртям всичко. Кажи ми, че имам пауър. О, ес. Аре бе, гадняр. Кой е фоку, като е толкова? Маскът съм тука! Аре бе, спълни са! Ес! Аре бе, простреляй ги всички, да. Къде се простреля? Окей. Добре, втора игра победа. Ей, това се казва сладката победа. Айде. Може да последвате и в Инстаграм. Това знаете само. Аз за тия ще се погрижа.
И ви, ако много ви харесва, нали, това, може да се абонирате за него, той има супер готино оцеляване. И за феновете на Майнкрафт, много съжалявам, но бъдна света и не мога да вляза. Зара, ти го застреля, пробе. Зара е сестрата на Мартин Ву. Сега той снима и... Бате, айде бе! Глей, прото! Айде. И попиляхме си маничко шанса на коре. То Франка да не забравяме, че може да ме смачка лесно, ама... Ама... Франка си е Франк, така че... Супер! Хе-хе! Как пропусна? Супер! Тук ги трепяме. Добре, тук сме окей. И двамата имаме пауъри. За сега всичко е окей. Хора, шоудаун! Аре, скок! 20 енерджи, хора! 20 енерджи! Някак. Втора победа! Ое! Окей, доки. Ето за хейтерите, които ми казват, че съм слабак, че не мога да играя и че плащам на няколко хора по едно левче. Ето, пукнете се. Вижте как печелиме една игра след друга. Сега ми тази 6 печелиме, защото рекорда ни е на видео да направим по една победа. Аз отивам на там, ти отивам на там. Добре, той даже разбра, че му казвам. И съм си апгрейднал крола, нали, което мисля, че е доста добре. Вече един умря, страхотно. И да. Зара пак уби някой. Човек, как ги убиваш така? По-добре да не гоня брока, че имам само 4000 живота. Ой, аре, влизаме в играта. Подгониха мене, което не е добре. И майко! Е, това беше правилно. Тук е ни спок, да. Направо игра... Що? Направо играй, бе, брат. Просто... Саме са и са не хвана много срам. Аре, ти го унищожи, давай. Гадното на парата на крола, че не е толкова далечен мерника му. Я бе, то робота е тука, бе, човек. Са наше ни бони. Чега се намеси малко, бе. Все пак, какво е без малко подкрепление, а? И сега ще умре. Аре, умираш. Ое. Добре. Не, не, не. Човек, не. Не, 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 не. Не, не си заслужава. Не ли сме най-близко? Окей. Проблемът е, че ако цъкам на... Джей, ние го свалихме веднага. Аре да намерим още един робот. Къде е той? Ела тук, да. Ние сме много близко. Не, тия го взеха. Не. Уй, уй, уй. Не знам как съм жив. И как имам 13 енерджи. Не, не, не. Не мене сега. Моля те, не сега мене. Мене по-късно. Ей сега мен.
20 енерджи, брат! Е, това се казва силно бол! Купо някакво! Добре. Тук има този човек 28 енерджи, какво да го правим? Аре направо. Последна игра. Последна игра на за клипчето. А сега да знаете, че само на това ще играем. Сега ще разбия това често тръгваме. Добре. Аз отивам на там. Не, това му би. Добре, не знам как му се измъкнах на тоя. Може би защото съм доста бърз. Това е плюса на кръв. Май. Чувам приятеля ми, че е наблизо. Ето го е. Hello, to my little friend. Hey, watch out! Ay, ay, ay. Добре, хора, ще направим още няколко игра и няма да е последна. Защото ме е яко, че загубихме много пъти. А, не, не мене, пам, не мене. Да, тук от най-големия глупак Марти се хвърли там, естествено. Сега аз съм единствени самичък. Хора, затова не обичам да игра да има. Даже за това ще игра някакъв никога. Тебе те видях. Не, аз съм версус бол, съм бати и слабия. Айде, дохо. Сериозно? Страхотен си. Ама няма, не знам да ви смете. Сериозно, само на един удар? Да бе, то мене ще ме смачка тук. Бедни аз, тук стоя с един плеер на френц. С един френц. Къде го бе? Аз съм сам на света, хора. Без коментар. Хора, ще изиграем една игра соло и ще спрем клипа. Защото просто ми писам да губя. Страх на отоя прямо и не искам да ме прибие. Добре, не приби, като ме странно. Да бе, дарила върху мене ли бе? Бе, якъш. Това ще изиграме просто една игра в ОВ, така. Да има разнообразие. Това за всички ти има ли? Окей. Днеска главно към Карла и... Да, тук ще направя грешка. Така че, ей, тук е така. Добре, ще върна на лето. Ох, добре. Тук му си казах, че работа ме уби. Това е едно от най-популярните места. Това
Пепом. Турчи же, как мне зовут? Как не умер я? Добре. Знам, че мукна. И ми дава, тук ще приключим нашия епизод. Надявам се, ви е харесал. Ако така, стожате бутона и се абонирате. Благодаря, че гледахте и довиждане.